Здравейте отново, любители на хамбала. Връщаме се в залата на Първа езикова гимназия във Варна, за да посетим и второто полувреме от най-интересния двубой от петия кръг на републиканската хамбална група между съставите на Спартак Варна и Пирин Гоце Делчев, които след първото полувреме се отеглиха на почивка при резултат 17 на 14 за гостуващия тим, който е в зелени спортни екипи. Среща е по време на съдиите Младен Белов и Галин Караджов, делегат на Българска федерация хамбал, Митко Добрев от Добрич. Ето и пълните състави на двата отбора. Гостите от Пирин, виждате, готови да започнат втората част в зелено и черно. С номер 22 един от вратарите Георги Николов, 23 Янис Кузе, едно вратарят Велик Танев. Току-що прозвуча и първия серийски сигнал за началото на втората част. Останалите за Пирин 3 Райчо Купривленски, 18 голмайстора Веселин Чакмаков. Номер 78 Петър Симеонов, 5 Иво Тодоров, 10 Георги Георгиев, също с 4 гола през това първо полувреме. Добро спасяване сега пак на стража на Спартак. Възможност за контра за домакините, отказаха се. 10 казахме Георгиев, 8 Борислав Партенов, 2 Янев за Пирин, 4 номер Мелков, 6 Тодор Калчев, серийски сигнал сега, и 24-ти Николай Нечев, треньор на гостите Николай Пиргов. Домакините от Спартак в нови екипи. Бяло на вратарите са Емилиан Стефанов, 7 Херсин Хюесин, 12 и 16 Николай Петров. Полеви играчи 3 Йордан Попов, 4 попадения, 4 Живко Димов, 5 Живко Георгиев, 6 Любомир Митков, 7 Мартин Тодоров с 3 гола, 8 Евгений Пантелеев, 9 Милен Жеков, 10 Георги Стоянов също с 3 попадения, 13 Здравко Славов, 14 Владимир Няголов, 15 Димитър Николов и номер 16 Николай Петров. Вече го споменахме, треньор на домакините Веселин Станков. Равностойно започнат в боя. За тези от вас, които сега се включат пряко в ефира на Биоамби Спорт ТВ, дори Спартак поведе в средата на полувремето с 2 гола. Постепенно Пирин като по-опитен и по-здрав физически състав успя да изравни, а последствие и да победе в последните минути, силни минути. Ето сега още едно хубаво изпълнение за гостуващия тим. Стига до 18-ти гол гости от Гоце Делчев. На номер 5. Това е Иво Тодоров. 14 на 18. И с по-силна игра, повече хладнокръвие, спокойствие и опит, би казал, Пирин дръпна с 3 гола на Спартак. И сега домакините ще трябва да наваксват. Хубаво изпълнение на Георги Стоянов, много добре се намеси там вратаря Велик Танев с шпагат. Разтегна се и успя да отбие топката, която отиваше към долния му ляв ъгъл. Смяна в състава на Пирин. Йордан Попов сега отново. Да видим как без него ще се справят тук неговите съотборници. С човек по-малко след поредното отстраняване. Възможно за Пирин. Пропуснаха много важен момент гостите тук. Само 3 минути от началото на двобоя. 18 на 14 Пирин води на Спартак Варна. 4 попадения, които са и много и малко. Много красиво и бормено изпълнение там по дясното крило. Мартин Тодоров добре се включва в този двобой. 15-ти гол за Спартак и 4-ти за седмицата на Спартак. Успеят ли да удържат човек по-малко тук атаката на Пирин? Справиха се и възможно сега за Спартак, макар и в намален състав. Отлична контратака. Прекрасно завършено отново от Мартин Тодоров. Много силен матч за играча с номер 7, който прави резултата вече 16 на 18.
Опитват се домакините да се върнат. Наистина адмирации за това, че човек по-малко успяха да отбележат два гола, като не допуснаха поне до момента нито един. Все още са с човек повече на терена, гостите от Пирин. Чакмаков, греда поредна, сигурно 15-та вече. Спрях да ги броя. Това със сигурност ще влезе в историята като мача с най-много греди. Тук обаче Пирин бележи Райчо Купревленски. Трети гол за него. 16 на 19. Отново 3. Аванс за тима от Гоце Делчев. Вече в пълен състав. Върна се Йордан Попов, но буквално секунда преди да стане това, Пирин се възползва от численото си предимство. Не изневеряват на стила си зелените. Докато леко притеснени от изоставането си, трябва и да бързат домакините, поне да изравнят резултата. Георги Стоянов позагуби се малко, виждате безкомпромисна игра от страна на отбраните на Пирин. Тук Здравко Славов намери пролука и стреля. Втори гол за него, 17-ти за Спартак. 5 минути от началото на второто полувреме. Виждам, вратарска смяна се извършва. Велик Танев напусна с номер 1. Николов, другия вратар на Пирин, доста мощен. Тук нарушение на Попов. До момента добре се отбраняват. Отново много важно спасяване на Николай Петров след мощния удар на Чакмако. Възможност за контра. Прекрасно изпълнение, но този път току-що влезлия вратар на Пирин направи изключително важна намеса. Може разликата да стане само един гол. И от един как става три. Отново Райчо Купревленски. 17 на 20. Чакмаков ще си почине малко. Много време има до края, разбира се, но пропуснаха златен шанс домакините да се добличат само на гол до съперника. Виждате колко така мащабен изглежда вратаря Георгиев на Пирин. Просто малко празнени остават покрай него. Здрава, агресивна защита от страна на Пирин. Тук грешка и възможност сега за контра. 2 на 2. Прекрасно изпълнение на номер 5. Иво Тодоров, трети гол за него. И 21-ви за Пирин. Отново 4 гола преди нас за гостите. Завърна се Георги Николов. Има и 2-минутно отстраняване на играча с номер 10, Георги Георгиев. Няма промяна за Спартак. Попов, Славов, Стоянов, Тодоров, Живко Георгиев и Димов са хората, които ще се опитат да превземат сега вратата на гостите. Отново много добро спасяване на вратаря Георгиев. Две много важни намеси. Ето това е да притежаваш стабилен вратар. 22 минути до края. Пирин води 4 гола на Спартак. Ще успее ли да удържи преднината си? Едно в момента, тъй като Чакмаков е изолиран в централната част. Младен Белов, ново наказание за домакините. Здравко Славов този път е потърпевши и
Сега да видим как ще се измъкнат и от тази ситуация. Виждам, че и Петър Симеонов се е появил за Пирин с номер 78, също много ръстов състезател. Чакмаков отдавна не се е разписвал. Дава шанс на своите съотборници да го правят. Добавка и отново Николай Петров. Добро спасяване тук в много важен момент. Георги Стоянов. Изненада тук вратаря Георгиев. Четвърти гол за него, 18-ти за Спартак. Малко повече от 20 минути на разположение за домакините да стигнат поне до равенството. Ако предполагам, ще искат да направят и пълен обратно, нали пък Пирин ще им го позволи. Ще видим следващите 20 минути, но определено можем да кажем, че това е един от най-интересните добави от началото на мъжкото хандболно първенство в новия сезон. Чакмаков отново поредна града и добра намеса на Николай Петров. Георги Стоянов. Йордан Попов блокиран, продължава атаката на домакините. Малко по-грубичко тук и ще има отстраняване, точно така. Две минути, човек по-малко ще бъдат и играчите на Пирин. Иво Тодоров е отстранения. Докато Спартак пък вече в пълен състав, сега се обръщат везните. Числено преимущество с домакините, да видим как ще го оползотворят, дали по най-добрия начин. Попов. Добре се отбраняват гостите, отново затвори тук. Ъгъла добре вратаря Георгиев. След атаката на Любомир Митков. Отново добра намеса на вратаря на Пирин и възможно сега за контратака на зелените. Много бавен обаче играча с номер 4. Добавка. Линията, ето видяхте, Мелков. Бавничко се придвижва и бе застигнат от Спартак. Спасиха много важна ситуация. ...18-21. Секундите текат. Със сигурност по-бавно за Пирин и много бързо за Спартак. Очаквам и малобройната публика, която е на нормалната дистанция, да подкрепи сега домакините. Имат нужда в този важен момент. Удари още две гради в една атака. Шанс за Пирин тук. Които все още са човек по-малко. 19 минути до края на двобоя. Точно покрай вратата и възможност за домакините отново. Не бърза сега Йордан Попов.
Няма нарушение според... Не, има. Младен Белов е отцарил. Протестира там номер 4 Красимир Мелков. Много неточно изпълнение сега на Иво Тодоров. И още една много добра възможност за Спартак да се доближи само на гол до Пирин. Да видим как ще организират тази атака. Много важна. До края всички атаки ще са важни. Успокоява сега своите съотборници. Георги Стоянов много важен. Да видим дали той ще се нагърби с стрелбата. Много трудно при тези високи играчи на Пирин. Пробив като в стена се удари във вратата на Николов. Топката, възможност за контратака. 3-2 отново грешка на Пирин. Да не се окажат фатални тези грешки на зелените. Грешка и на Спартак. Топката отскача. Тук има ли 7 метра ухвърляне. Георги Стоянов мина на лявото крило. Има, да. 2-минутно отстраняване за Пирин на играча с номер 10 Георги Георгиев и 7 метра ухвърляне за домакините. Сега при успешна стрелба, само един гол разлика и 2 минути повече за Спартак с числено предимство на терена. Да видим обаче дали ще реализира Йордан Попов своя 5-ти гол. Виждате колко мащабен е вратаря на Пирин. Много хитро изпълнение на Попов. 5-ти гол и 21-ви за Спартак. Минути на подем за домакините. Ще успеят ли да стигнат до пълния обрат? Сега пак да видим как ще реагират гостите от Гоце Делчев. С човек по-малко ще изчакат. Или ще търсят ново попадение. Симеонов. Подвижна е защитата на Спартак. Успява до момента да се справи. Въпреки, че са доста по-низки, ето Чекмаков се появи. Основното оръжие на тренера Николай Пиргов. През второто по време мисля, че не се е, да. Няма гол Чекмаков. Много добре започна двубоя, но все по-често го виждаме на пейката. Сега да видим какво ще измисли той. Очакваме и пасив, вдигната ръка на двамата съдии. Ето я. И буквално в последната секунда с голяма доза шанс Чакмаков отбеляза 5-я си гол и отново това гола предняла за Пирин. 21-23. Грешка сега и на Мартин Тодоров. Виждате как се развиват ситуациите. Можеха да изравнят. Сега грубо нарушение срещу Георги Стоянов. Веднага бе изпълнено. Напрежение малко на терена. Успокоява установката Младен Белов и Галин Караджов. Добра игра в защита на Петър Симеонов. И тук прекъсване ще има. Веселин Станков. Малко повече от 13 минути до края. 21-23. Пропуснаха отлична възможност домакините да изравнят резултата. Бяха се приближили плътно до опонента. Сега да видим какви указания ще даде Веселин Станков. Виждате как се надъхват играчите на Пирин. Така, въпреки че позагубиха доста от преднината си, все още са напред.
здрава битка там за всяка педя от Елена и отново Чакмаков в много важен момент с две много изключително ценни попадения за Пирин. 21 на 24 отново Пирин започва да дърпа напред в резултата. Много близко бяха варненци до изравняване, стигнаха само до един гол, но отново допуснаха съперника им да се откъсне напред.
Върнаха едно попадение домакините, но твърде малко, ако искат да се спасят от загуба. Чакмаков отново към Нейчев. Отново Нейчев. Усеща, че владеят положението гостите. Още едно хубаво попадание. Този път на Георгиев. Шесто за него. И разликата вече отново набъбна доста за полза на Пирин. 24 на 29. Много трудно. Според мен Спартак може да се надява на някакъв обрат тези последни минути. 24 на 29. 5 минути до края на този двобой. Този път прекъсване поискано от Николай Пиргов, за да успокои момчетата. Виждате, 10 гола са обелязани варненци до момента през втората част срещу 12 на съперника, но според мен най-важният момент бе някъде в 40-та минута на двобоя, която разликата бе само 1 гол, 21 на 22. От тогава Спартак стигна само 3 пъти до поразяване на вратата на съперника срещу 7 гола на Пирин. Гостите са на път да си тръгнат тук с пълен комплект точки от морската столица. А за домакините ще останат изворите от този двобой. Не, че не сме ставали свидетели на обрати, но много трудно. Веселин Станков като че ли няма решение. Пенко Златев също. Трябва да отбележим, че е много важен фактор в този сблъсък е и намесата на другия вратар. В началото на второто по време се включи блестящо Георги Николов с някакви много авторитетни намеси. Получава нападателите на Спартак. Виждате и като че ли така падна гарда на домакините и вече минаха на 5-1, но и това до сега не носи кой знае какъв успех. Докато спокойни от така солидния аванс. Още един гол за Пирин. Да, наистина вече Спартак като че ли свали гарда. Сега имаше лек спор, какво точно трябва да бъде отсъдено. Виждате един от двамата съдии до пейката на Пирин. Смее се играчът на Пирин, но бе му отсъдено 2 минути наказание сега на Петър Симеонов. Един от последните шансове на Спартак да понамали малко пасива си. Шестима от Спартак срещу петима от Пирин. Разсеяна игра сега на Мартин Тодоров. Трябва да използва всяка секунда да обележи гол и да търся след това още един. Също така и да не допускат с човек повече. Много добро попадение на току-що влезли Евгений Панталеев. Първи гол за него. 25 на 30. Три минути и половина до края на тази среща, която по всичко речи ще бъде успешна за Пирин. Не бързат сега. Ще проточат най-вероятно колкото се може, колко е възможно при да им бъде дарен пасив гостите. Грешка, възможност за контра на домакините. Добре се усети към Георги Стоянов, обаче пропуска
Златен шанс, ето тук вече това е отчаива направо нападателите Георги Николов. А още едно красиво попадение на Нейчев този път. Втори гол за него, 31-ви за Пирин. И тук мисля, че всичко свърши. Единствената интрига до края на двобоя остава с колко гола Пирин ще победи Спартак в най-интересния матч от петия кръг на мъжкото ни хандбално първенство. Опитаха се да се противопоставят, тръгнаха добре през първото полувреме, бяха близо до изравняване и в началото на второто, но в крайна сметка ето още едно добро спасяване на вратаря на гостите. Изглежда тромав на пръв поглед, но много добро се позиционира Георги Николов и заедно с много важните, разбира се, и попадение на Чакмаков през втората част, 3 за 2 минути. Ами можем да кажем, че се доиграва този матч определено. Пирин причупи в, както и в първото полувреме, някъде към 20-та минута на първата и на втората част. Борът на Пирин взимаше надмощие и увеличаваше преднината си, която вече е доста, доста стабилна, 6 гола. Смяна Ерсин Хюсеин на вратата на Спартак. Едва ли по някакъв начин може да промени това нещо. Борят се и младите момчета на варненци, но също много здрави те физически. Аз поне не съм виждал друг отбор с толкова високоръстови, здрави физически състезатели. Добра игра сега на Кюсиен, успя да реагира на този хълбочен удар. Контратака и добро попадение отново на младият Пантелеев. Втори гол за него. 26 на 31. Едно попадение за Тимот Гоце Делчев. Обелязва го, влезе преди малко Атанас Янев, първи гол за него. 26 на 32. И поредна града. Съдийски сигнал, няма да бъде зачетено това попадение. Поздравяват се вече играчите на Пирин, също и тези на Спартак. Така, това бе всичко в този двобой. Отборът на Пирин по-опетен, по-здрав физически. Успя да причупи домакините от Спартак. И ще отпътува за Гоце Делчев с победа 32 на 26 за състава на Пирин в дербито на този пети кръг. Фейерплей, разбира се, поздрави между двата тима. За Спартак ще останат полуките Веселин Станков в следващия кръг. А Пирин със сигурност вече ще се намеси в призовите места. Така, крайен резултат. Спартак Варна срещу Пирин, Гоце Делчев, 26 на 32. Победа за гостуващия тим в среща от петия кръг на Републиканската хамална група, която наблюдавахте на живо в ефира на BeOne Sport TV. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.